Здравейте от Барселона, където Honor представи за световния пазар премиум модела си Magic 6 Pro. Това е смартфон с солидно тяло, рамка от алмини и гръб от изкуствена кожа с лек релеф и приятно усещане на допир. Има и висока защита от прах и вода IP68. Отпред имаме голям 6,8-инчов дисплей с доста здраво стъкло, което е 10 пъти по-устойчиво на изпускания спрямо стандартно стъкло, казват от Honor. Иначе екранът е LTPO AMOLED с опресняване от 1 до 120 Hz, различни технологии за защита на очите и, може би най-интересното, до 5000 нита пикова яркост в HDR режим. Magic 6 Pro има тройна основна камера с 50 мегапиксел в главен сензор, с обектив с двустъпкова бленда, която може да бъде или f1.4 или f2.0. Това се регулира в Pro режима на снимане. Втората камера е отново 50 мегапикселова, но с ултраширок обхват, а третата е 180 мегапикселова с перископна система за 2,5 пъти оптично приближение или 5 пъти хибриден зум, който също е с чудесно качество. Отпред има 50 мегапикселова селфи камера плюс 3D ToF сензор за 3D сканиране на лицето. Конфигурацията се базира на Snapdragon 8 Gen 3, 12 GB RAM и 512 GB вградена памет, така че доста солидно обезпечен модел. Батерията е с капацитет цели 5600 мАч и се поддържа 80W жично и 66W безжично зареждане. Honor Magic 6 Pro вече се предлага в България за предварителни поръчки на цена от 2499 лева, като до 12 май идва в комплект с 100W зарядно, защитен кълъв и смарт-часовник Honor Watch 4. Предлага се в зелената версия, която виждате при мен, и в черно с стъклен гръб.